Консултациите за състава на районната избирателна комисия в Кюстендил не завършиха със съгласие, като на поканата отправен от областният управител Виктор Янев се явиха представители на всички парламентарно представени политически партии и коалиции. Участниците в консултациите не стигнаха до консенсус относно председателското място. Представителят на ДПС Емил Венев е поискал председателското място да е за ДПС, а предложението е било за юристът Десислава Златкова. От политическа партия ГЕРБ са предложили за председател на районната избирателна на комисия Венцислав Механджийски. Съжаление, от моя опит като областен управител за първи път на консултациите, които се провеждат съгласно член 6 от изборния кодекс за назначаване на районна избирателна комисия, не се е постигна съгласие, така че ще бъде оформен и подписан протокола с особените мнения на партиите и коалициите, които не се съгласиха. И ще бъде изпратен съгласно изборния кодекс и съгласно решението на Централната избирателна комисия 55 дни преди произвеждането на изборите. Предстои със свое решение Централната избирателна комисия да определи ръководните места на районната избирателна комисия. На консултациите парламентарно представените партии и коалиции все пак са постигнали съгласие относно състава на комисията, който ще бъде от 15 членове. Ще бъде на изработен протокол, с който ще бъдат представени съгласно изборния кодекс всички становища на политически партии, предложенията и коалиции, техните предложения, там където е имало частично съгласие, и Централната избирателна комисия ще се произнесе по отношение както ръководство, така и състава на районната избирателна комисия. Тоест състава е ясен, той е от 15 члена, като парламентарно представените партии са ГЕРБ, коалиция БСП за България, партия ДПС, коалиция Обединени патриоти, партия Воля, и в като член влиза и коалиция Демократична България Обединение, тъй като тя е представена в Европейския парламент. Тоест има избрани заместник председател и секретар на комисията. Има предложение и съгласие за заместник председател и секретар, но няма съгласие за председател на районната избирателна комисия. Централната избирателна комисия назначава районната избирателна комисия за всеки район до 50 дни преди изборния ден или до 12 февруари 2021 година включително. Решението подлежи на обжалване пред Върховният административен съд чрез Централната избирателна комисия в срок до 3 дни от обявяването му.